Добре дојдовте во 3D центарот во Скопје. На моје огромно чест и задоволство, во ова издание на Минути за стоматологија ќе ви го представам нашиот денешен гостин кој што ни доаѓа од Бугарија, доктор Росен Венелинов. Добре ни дојдовте. Добре заварили. И јас за почеток им кажам на гледачите дека вие сте меѓународен научен соработник на повеќе светски компании. Останатото ќе ви го препуштам вам да им се представите. Както всички разбраха, казвам се доктор Росен Венелинов. Аз съм от България и работя във Варна. Родом съм от Варна. Аз съм най-добрият зъболекар във Варна, в България, прощавайте, и съм собственик на стоматологично студио Венелинов, което е една от водещите клиники в България. И съм собственик на зъботехническа лаборатория Digital Smile, която смятам, че до 4 години ще бъде най-модерната и най-добре оборудваната лаборатория, зъботехническа лаборатория в България. Докторе, зашто сте во Македонија? Поканен съм от Академията за естетична стоматология да направя курс пред македонските колеги на темата магията на композита. Трябва да говорим и ще си говорим днеска и ще тренираме как да възстановяваме зъби с композит. Така, магијата на композитите, велите. Ова многу убаво звучи. Би сакала да се задржиме малку повеќе на оваа тема и овде и да биде ова едно интро што всушност вие ќе зборувате на Академијата. Зошто се вели магијата на композитите? Која е таа магија? Първо ще започна от това, че аз от много години се занимавам с композит. Аз завърших през 2000-та година в Пловдивския университет. От 2001 практически имам собствен кабинет и се развивам в тая посока и винаги съм искал да се занимавам и се занимавам с композити. С естетичната част на композитите, с ресторативната част на композитите. Това, което винаги ми е харесвало в композита, или България много хора го знаят като фотополимер, фотокомпозит, това, което винаги много ми е харесвало, че при него няма изненади. Това е като черното и бялото в ежедневието. Няма нищо сиво. То е или ще стане, или няма да стане. Всичко зависи от нас. Това, което е много хубаво, че когато зъболекаря застане пред една усмивка, която трябва да бъде възстановена, той може по благодарение на композита да възстанови така, че накрая пациента, когато стане, да може да се усмихне широко и да не се притеснява. И всъщност това е магията, защото всичко е предсказуемо, всичко е предвидимо и резултатите винаги са много добри и пациентите винаги са много щастливи след като приключим. Морам да ве прашам, бидејќи сум видела различни типови на насмевки, различни видови на композити, предпоставам дека постојат, понекогаш некои делуваат убаво, понекогаш не. Може ли да ни објасните какви видови на композити постојат? За това дали изглежда добре или не композитите, разбира се, до някъде имаме вина ние, зъболекарите. Тоест, ако ние не познаваме в основи протокола, последователността, по която ние трябва да възстановим даден зъб, да възстановим дадена усмивка с композит, разбира се, резултатите никога няма да са добри. То е така и не само в стоматологията, в ежедневието на всеки един човек, в професията на всеки един човек. Затова това е причината да ме поканят колегите в Македония, за да наблегнем и да погледнем детайлите на това как наистина да възстановяваме даден зъб. Аз за последните 20 години в моята практика смених страшно много композити. Разбира се, работих и с не толкова добри, работих и с много добри и продължавам да работя с много добри композити и съм изключително доволен, защото забелязвам тенденция в годините да се появяват материали, които все повече да имитират естеството на зъбите, естествените зъби, които да са дългосрочни, когато възстановим една усмивка, да знаем, че след 8 или след 10 години тя все още ще изглежда добре и ще се нуждае от някакви минимални корекции. Това, което ми харесва е, че с годините нещата се опростиха, т.е. композитите станаха достъпни за повече зъболекари и благодарение на фирми като Саремко и други, разбира се, производители на композити, за нас, зъболекарите, нещата започнаха да стават по-лесни и по-предсказуеми, което смятам, че е важно за нашите пациенти, защото в крайна сметка те са най-важни. Докторе, верувам дека на Академијата ќе зборувате и за техниките. Може ли овдека да ја искористиме приликата и да споменеме какви техники се постојат? Разбира се,
Сега ще трябва да навляза малко в дебрите на стоматологията. Надявам се да не е скучно за вашите зрители и слушатели. Има най-различни техники. Истината е, че аз в моята история като зъболекар съм сменил много техники. Разбира се, последните години си изчистих философията, така че наистина да мога да постигам резултати. В началото, преди много години, техниките бяха всичко да се прави на ръка. В английската литература имаше един термин freehand, свободоръчно възстановяване. Това бяха техники, които наистина са много добри и дават страхотни резултати, но там вече много се залага на това доколко човека, специалиста е способен да може с ръката си да направи нещо, като един скулптор. Ако ти си Микеланджело, ще направиш страхотна скулптура. Ако си Росен от Варна, може би и да не успееш да направиш Пиета в Рим. Но с годините, опростявайки техниките, използвайки различни техники, чрез които ние можем да си създадем първичната форма на зъба, след това чрез прости методи да нанасяме различни прозрачности на композита, които да имитират вътрешната твърда част на зъба дентина, външната част на зъба емайла. Имитирайки всичко това да създаваме една естествена структура, да създаваме една естествена визия, защото вероятно 80-90% от пациентите искат, когато излязат по улиците, да не се забелязва какво имат в устата си. Искат, когато се усмихват широко, зъбите им да изглеждат естествени. И всъщност тези техники, за които ще говорим ние, за послойното нанасене, за подреждането на слоевете, как да изградим даден зъб, как да го направим така, че той да изглежда естествено, това е тема на днешния ми курс, който ще обсъждаме и ще споделя моя опит с македонските колеги. Кои са новитетите поврзани во стоматологијата, а токму за оваа тема? Има ли некакви новитети кои што ја усовршуваат оваа работа? Има много новости. Разбира се, едно от нещата, в които се работи активно, както от фирмите производители, така и от самите зъболекари, които са консултанти на фирмите или които след това тестваме съответните материали и си създаваме собствените философии. Една от насоките е върху това да се работи върху композити, които да могат лесно да имитират, както казах преди малко, да имитират естествените зъбни структури. И примерно композита на Саремко е наистина много добър композит, който си има опакерните маси, т.е. масите, които не са прозрачни, които няма да дадат сивеенето на зъбите, емайловите маси, които също ще имитират естествената част на зъба. И в тая насока се работи много към това те да изглеждат естествено. Другата посока, в която се работи, както също казах, е упростяване на протокола, упростяване и улесняване на процедурата, по която зъболекаря да може да възпроизведе един зъб. Да. Първо, наистина се спестява време, т.е. за един ден вие може да влезете с недобра усмивка, некрасива усмивка и в края на деня да излезете с усмивка, която винаги сте мечтал и вие излизате с нещо, което става за един ден буквално. Второто нещо, върху което много се работи и което на мен също много ми харесва е дълготрайността на резултата. Т.е. материалите да издържат дълъг период от време в устата, да издържат на храненето, да издържат на четкането на зъби, щетката за зъби, защото това все пак е едно непрекъснато триене, което в крайна сметка би могло да доведе до лоши резултати. И ако преди 15-20 години композитите издържаха, да речем 5-6-7 години в устата с не толкова добър резултат. В момента смятам, че и моите наблюдения по мои пациенти са, че 8-10 години композитите може да изглеждат страхотно, дори и много повече, разбира се, и те да не се променят. Другото нещо, което така от съвсем скоро се работи от фирмите, отново на фирмата Саремко, която започна да произвежда композитен материал, който да може да се принтира. В стоматологията последните, по мое наблюдение, 5 години започнаха все повече да навлизат новите дигиталните технологии. И принтирането е един от начините, чрез които ние можем да постигнем много бърз резултат. В същото време той е да е на ниска себестойност, защото няма голям разход на материал. И създаването на този композит за мен е така изключителна новост, защото с него ние можем да възстановим за много кратък период от време голяма група зъби,
използвайки дигиталните технологии да създадем естествена анатомия, която в същото време да работи добре, т.е. когато говорим, когато се храним, зъбите да ни вършат работа, защото това е основната цел. Чрез знанията и техниките на зъботехниците и на стоматолозите да придадем естествен вид на този материал, така че когато се усмихваме да изглеждаме добре и както казахте вие, като ходите по улицата да не се личи къде има изкуствен зъб и къде е работено. И всъщност това да е на ниска себестойност, която да е достъпна за много повече заболекари, съответно много повече пациенти, което също в крайна сметка е много важно. Така. Докторе, бидејќи сте овде во 3D центарот, направивте обиколка, имавте прилика да погледнете што се нуди 3D центарот во Скопје. Би ве прашала каков е вашиот прв впечаток, што се видовте овде и колку овој 3D центар ќе ви помогне вам во вашата работа? Както казах и на колегите тук в 3D центъра, впечатлен съм от този център. Не заради друго, но в крайна сметка се личи как хората, които са го създали, са вложили душата си в него, защото това е нещо, което много хора могат да го използват. Това, което ми впечатли е, че техниката, която се използва тук и специално рентгеновите апарати са на изключително високо ниво, те са изключително модерни апарати. Апарати, които дори имат зелен сертификат, т.е. те могат да бъдат използвани да правят рентгенови снимки на бременни жени, което до преди 3-4 години това беше немислимо, нали, да правиш рентгенова снимка на бременна жена, защото това все пак е опасно в крайна сметка. Но това, което е по-хубавото и това, което е по-важното в конкретната ситуация е, че благодарение на такъв център колегите имат шанса да виждат това, което не се вижда. Да виждат това, което е скрито под венеца, това, което е скрито в челюстта, в коста, това, което е скрито и което не можем да видим с просто око. И това ни дава възможност ние да постигаме здраве за нашите пациенти, дълготрайност на нашите лечения и в крайна сметка ние да сме успешни заболекари, но и нашите пациенти да са здрави за дълъг период от време. Впечатлен съм наистина. Да, убаво го кажавте тоа, ќе ве цитирам, многу убав опис дадовте дека овде може да се види она што е невидливо. Доктор Венелинов, уште за самиот крај, би сакала да ве прашам колку е важна оваа соработка на стоматолозите од регионот, колку тоа ви дава придонес и не само вам, туку и за пациентите. Говорим за 3D... Воопшто за соработката помеѓу стоматолозите, тоа што сте поканати на академија, да се запознаете со стоматолозите од Македонија и пошироко, колку тоа значи за напредокот на стоматологијата воопшто и за пациентите, не само за стоматолозите. Аз смятам, че това е важно и полезно за всеки един колега, както и за мен като лектор, защото когато се срещна с хора, с колеги на подобни събития, аз всъщност научавам много от въпросите, които те ми задават. От друга страна, аз винаги съм казвал на всички мои лекции и курсове, които изнасям, че за съсловието, за заболекарското съсловие е много важно ние да сме много добри. Колкото повече добри заболекари има в даден град, в дадена държава, толкова нивото на здравето, толкова нивото на удовлетвореност на нашите пациенти е по-високо. И всъщност, пак казвам, основната ни цел, най-важното е хората да са здрави, нашите пациенти да са здрави. И това, че заболекарите искат да се научат, искат да станат по-добри, искат да дават нещо по-добро на своите пациенти, аз мисля, че това е безценно. Ми беше чест и задоволство што ви имавме овде. Се надавам и на друга прилика дека ќе разговараме за некоја друга тема. Благодаря много и аз за поканата. Изключително съм щастлив, че бях тук с вас. Благодаря ви много. Ви благодарам уште еднаш. Почитувани, погледнавте уште еден број на минути за стоматологија. Во овој број на минути за стоматологија го имавме на гости доктор Росен Венелинов. Уште еднаш ќе потенцирам меѓународен научен соработник на повеќе светски компании и признат практичар во полето на ендодонцијата и реставративната стоматологија. Ви благодарам.